Отпусни се, отпусни се малко. Не чак толкова много. Гранушки, няма да повярваш какво се случи. За да разбереш какво е, трябва да си затвориш очите. Казах ти да ги затвориш, ма пръдло! Изненада! Бабо, това е по случай, че официално стигнахме 50 000 последователи. Наистина страшно много ви благодаря за цялата подкрепа. Честно казано, никога не съм очаквала, че само за 3 месеца Гранушка ще стане толкова много известна. А сега баба иска да ви каже нещо. Ужасно много искам да ви благодаря за всичките последователи, лайкове и гледания. И между другото вчера отново усрях кенефа. Това бяха много хубави думи. Айде сега като за финал изиграй един мазен кючек на твоите фенове. A few moments later. Аз съм инфлуенсър, модерна работа бе. Сутрин, обед, вечер, цял ден сам се лайквам.